Здравейте, ви отново сте с канала ми Лора Лолирок Ориана и сега ще ви покажам новите си модели на Лолирок, моята измислена принцеска трансформация и ето ги тях. Първо да ви покажа едни други. Ще направя тук на Ори на Талия, май ще това е едно от двете, не знам кое. Коледни модели и това е на Айрис, вече съм го направила като бях в Марти. За малко, като бях преди малко. Не, преди малко си направих преразказа. Бях в Марти преди половин час май и това го направих отдавна, го бях направил. Това днес, това отдавна, но това не са на Лолирок модели. Искам само да ви покажа и моделът на Марти, който като бяхме в болницата при баба и направи, защото не си носеше нейната книга за модели. Ето го и него, готин е, но не е на Лолирок, но все пак е готин и той до моят модел. И е в тема лятни туалети. Това тръгнах да го правя, но не съм го довършила. И ще ви направя клипи на коледните си модели на Лолирок, но като станат готови останалите модели на Лолирок за Коледа. Това ще е Орим, ето пашките съм и направила. И ще направя ревю и на Айрис и на другите две, като ги довърши другите две ги направя. И така, тези са ви познати. Ето това са ми новите. Ето тук съм написала, макар и грозно, защото съм бързала малко, но пиша по-добре като не бързам, както ви казах, но по принцип така си пиша грозно. Тук съм написала, както и да е, Лолирок в нова магическа трансформация като вълшебни принцеси. Тук съм написала Айрис с розово, Лолирок в нова магическа трансформация като вълшебни принцеси с лилаво. Тук съм ги направила с моята измислена трансформация на Лолирок. Тук е Айрис. Тя е много готина, има ръкавици. Ето и Айрис с кичури са и розови кичурите. Днес ги направих всичките модели. Айрис май вчера го направих. На беталото е лилаво, защото нямаше да отива, ако беше червено или розово. Много нямаше да отива и лилаво не отива, но това ми хрумна. И ето, това е Маделона, макар и да е грозен и да не прилича отвътре на сърчице. Ето, тук има две сърчица на бутушките, по едно сърце на едната бутушка. И така, чичулите са и розови, трансформацията на новата, която аз измислих, са с кичури Лолирок и така. Ето и от Талия, съжалявам, но и двата кафяви не ми работят и са се получили двата така грозно и не работят. Ти са малко бледи, да, бледо се получи, две са два различни нюанса на кафявото, но както са бледи и двата, се получиха еднакво, се получи кожата на Талия и косата й, но нищо, знам, че грозно, не обръщайте внимание на цвета на косата и кожата ми. Ето това са чертите за Бритона и ето това са и обиците, както на Айрис сърца с такова, така и на Талия с диаманчета. Ето е роклята на Талия и медальона, както и на Ори. Ето тук са им такива, тук такива и на Айрис пък си е нормален, какъвто си е винаги. Това е гривната на Талия, ето на Талия, ето е гривната, както аз мога съм я направила. Ето тук много ме изкефи как се получиха обувките и не че искам да се отфукам, но ми харесват. Въпреки че малко гадно тук, не съм го отсветила като това, но нищо. И Айрис добре ми се получи според мен казвам само, и тук малко излязох от почерпеното без да искам. И Ори добре, и злата Айрис според мен ми се получиха добре, но не се фукам. Но само малко казвам, че мисля. И ето това е на металото на Талия, макар и да е малко късичко, на Айрис е лилаво на такива кадрици. Не знам дали са кадрици, но както и да е. Тук съм написал с тъмно-синьо Талия, както Айрис с розово. И това са сините кичури на Талия, жълтите и очия на Айрис сини, и тя има розово червило, Талия има червено и нейното герданче с диаманта, на Айрис е медальон с си сърце и ето тъмно-сините обувки на Талия и така. Сега да преминем към злата Айрис. Ето, тук съм и направила лунички. Съжалявам, че не са като на тази.
и в другите страни. Това е положението. И тук, за да си личат, защото ги направих, но го закрих черно, защото не се виждаше нищо и се получи като част от кичура, пък и грозно. Като направих тук обиците, затова го закрих с черно. Ето тук направих обиците, макар и да е малко странно и грозно. Ето лилави с черни, като ето тези. Много исках да са като бичите на Айрис, но това, с сърца на това е положението. Щеше иначе ги направих лилави сърца, но ги покрих, защото бяха като се сливаха с кичурите и косата и така. Ето, те са две лилави топченца на очите и нямаше как друго да го направя, затова вътре в очите и са черна, това като на другите туалировки, ето и като на Ори, на обиците. И ето Айрис, тази злата Айрис, освен обиците, на цялата е същата като Айрис, само дете с лилаво и черно, докато Айрис е с розово и червено, а косата на Айрис е русъм, а на злата Айрис е черна, но пак се кадрава и с лилави кичурия и очите са и лилави, червилото също, на Айрис е розово. И двете имат лунички, но малко по-различни са. Ето това са черните бутуши на злата Айрис, както на добрата, нормална Айрис, червени. И ето лилаво сърчице, тук също и така. Това е Ори. Ето я Ори, много е готина. Ето това е късата и рокличка. Аз обожавам къси роклички, просто съм мънячена в тях да ги правя и повечето модели са ми с къси роклички, както талия. Роклята ми хареса как и се получи, но малко дългичка направих, за да е по-разнообразно. Много сладка рокличката на Айрис и на Ори, извинете, бърках се, защото са много сладички са им късите роклички, много ми харесват. Ето това са готините, не че искам да се изфукам, но ми харесват и са готини тези през рамките на Ори. И тук съм написала с оранжево Риана. Обичайте и са жълти като две лунички, както и на Талия с черни, и на Айрис, и на злата Айрис с черни такива дръжки. На обичите, така ако мога да ги нарекам. Тук са три лунички на рокличката и тук с по-съветия нюанс на оранжевото съм отцветила кожата на Ори. За първи път, защото на тази Ори блузата съм я отцветила с по-съветния нюанс на оранжевото и за да не се излива, не съм отцветила кожата с този цвят. И ето тук са и оранжевите обувки. На Талия също са обувки, но по-различен вид, а на злата Айрис и на добрата Айрис са бутушки. Аз обичам да рисувам на Айрис бутушки, защото според мен ни отиват. Ето оранжевите грозни кичури на Ори, защото грозно ги направих и съжалявам, че е толкова тънка луната е опашка, но това е положението. Я направих тънка, иначе косата е червена, зелени очи има, злата Айрис лилави, Талия жълти, Айрис сини. Оранжево червило има Ори. Ето това е медальон, не медальон, а гердана с една луничка, а то е като на Талия с само дето е с луничка и така, на злата Айрис и на тази Айрис се трансформират с медальони си. Ето тук, както на миналата Ори, съм направила пръстен на малък и жълт. Ето тук на този път на тази ръка, ако го виждате, и това жълтото нещо, което виждате. Ако го виждате изобщо, не мога да фокусира моята камера, съжалявам, но ето това е нещо, е пръстенчето на Ори. Ето това е лакът на Талия сине, на злата Айрис и добрата Айрис нямат лак, защото са с ръкавици, нали, принцески ръкавици. Ето оранжевия лак на Ори, ако го виждате, не си личи много, защото нали кожата е оранжева, но малко по-светло. Ето жълтото на метал на Ори и да, и това беше от мен. Гледайте и другите ми клипове, коментирайте и се абонирайте. Чао, чао, мили фенчета!